Денят с Веселин Дремджиев. Наистина важните теми. Дами и господа, добър вечер. Благодаря, че сме заедно и днес. Ето важните теми с анализи и коментари до 20 часа. В България корона епидемията се развихря със страшна сила и помете българският модел. Само за вчера има 4374 нови случая. В болница са рекордните 7600 души с коронавирус. От тях в тежко състояние в интензивните отделения са 612 души, което също е рекорд. Положителните тестове са 22%. Очаква се от събота да бъдат въведени ограничения в София, от понеделник в цялата страна. На този фон притеснителното е, че вакцинацията е спряла, което ще се отрази не само на икономиката, но и на връщането към нормалния живот. Днес има позитивен знак за лятото. Еврокомисията представи така наречения санитарен сертификат, чийто QR-код ще облекчи пътуванията с доказване на ваксина или на отрицателни тестове или на антитела. Въпросът с ваксините беше поставен вчера на правителствена среща на 6 европейски държави, като австрийската преса иронично пише, че и нови пресконференции няма да променят фактът, че поръчката на тези 6 държави на ваксини е била объркана. И тъй като нямаше как да избяга от общата пресконференция, изнервен от въпроса на германска журналистка, Бойко Борисов се оправда за състоянието на свободата на словото в България с това, че собствеността на Нова и на BTV била чуждестранна. За всичко това ще говоря пряко от Виена с Теодор Георгиев, който прави магистратура по публицистика и масови комуникации в Виенския университет. Добър вечер и благодаря, че сте с нас. Ето българските коментари за думите на Борисов в Виена, че България, свободата на словото била свободна. Това е карикатурата по темата на карикатуриста Чавдар Николов от сайта Терминално. Николов, който спомнете си, преди години беше изгонен от Нова телевизия, точно заради критиката си към Борисов, който тогава Борисов отговаряше на въпроси и каза, че по повод уволнението на Николов, че ще качва всяка карикатура за него във Facebook профила си. Разбира се, това обещание не беше изпълнено. Но проблемът с медиите в България минава през подчиняването на собствениците им с различни средства, прокурорски заплахи, натиск върху бизнеса им, раздаване на реклами за европрограми или пък на корона субсидии на добрите редакции, както и търговски реклами също на добрите медии. По този повод доцент Светлана Божилова написа в профила си във Фейсбук след разкритията на OpenLux за имотната сделка в Сен-Тропе между рекламния бос Красимир Гергов и новия собственик на Нова Шолак. Та Божилова написа: в Люксембург е регистриран редакционния борд на Нова телевизия, който щял да гарантира редакционната независимост на медията според интервю на новия директор. Дали седалището няма да се пренесе в вилата на Шолак в Лазурния бряг, купена от Гергов? И това, което е много важно в този пост. Спешно е необходима ревизия на медийния закон. Ревизия, която да изисква проверка на капитала на новите собственици години назад, като при първоначалното лицензиране. Пише Светлана Божилова, която е преподавателка във факултета по журналистика на Софийския университет Свети Климент Охридски и бивш член на медийния регулатор. Професор Вацов, това, че австрийските медии не се интересуват от джипката, поставят въпроса на Борисов за състоянието на медийната среда и, както ще чуем след малко, не само за медийната среда, изобщо за обществената среда в България. Какво означава и за Европа, и за България? Борисов от една година, от половин година със сигурност, изгуби напълно авторитета си навън. Изчакват се изборите, за да се види неговата политическа съдба от страна на неговите партньори в Европейската народна партия. Професор Вацов, преподавател по философия в новия български университет, е мой гост. Ще говорим, разбира се, за предизборната кампания и очакваните резултати на 4 април. А трагичното състояние на свободата на медиите е само една от оценките върху честността и представителността на предстоящия вот. Снощи в това студио, ако си спомнете, Цветозар Томов дори каза, че ако България в момента се управлява от отговорни политици, те биха отложили изборите и парламентът би гласувал промени в изборното законодателство за пощенско и електронно гласуване, защото сега, казва Томов, няколко стотин хиляди души няма да гласуват заради COVID-епидемията. Госпожо
Василева, вие какво казвате? Провалът на управлението на COVID-кризата в България на какво се дължи? Дали това е политически ход за сваляне на изборната активност или е просто резултат на некадърност? И двете. Но най-вече некадърност, пълен хаос и начина, по който управлява Борисов, той така се управлява. В хаос и в непоемане на отговорност. Както е в случая, успехите се приписват на него, но когато трябва да поеме отговорност, ето той е прехвърлен на общината и на РЗИ-тата, за да могат те да направят санкцията, да затворят бизнеса и той да бъде отново в бяло. Въпреки че има много гневни реакции. Например, ресторантьорите днес казаха, че или всички, или никой. Моя гостенка е Валентина Василева, Филаделфес. Тя е председателка на Единната народна партия, партията, която е мандатоносител на Изправи се, мутри вън. Утре, впрочем, госпожо Василева, е представянето на вашата предизборна програма на коалицията. Ще представите на зрителите на деня предпремиерно елементи от управленските ви намерения. Впрочем, днес Васил Велев, той е председател на Асоциацията на организациите на българските работодатели, критикува програмата на ГЕРБ през една, да я наречем, среща. Това направи Велев пред Томислав Дончев и критиката беше за това, че се оправдават ГЕРБ с търсене на консенсус за провеждане на реформи вече 10 години. Непременно трябва да отбележа и съобщението на Вестник Сега, че трета година прокуратурата крие какво става с проверката на конфликта на интереси на бившия финансов министър Горанов, който живее в апартамента на кръстника си, а сега е политически рециклиран от Борисов и участва също като Делян Добрев, впрочем, в изборната кампания на ГЕРБ. И като говорим за прокуратурата, да ви кажа, че днес бяха повишени заплатите в така наречената преторианска гвардия на главния прокурор Гешев. Тези служби за сигурност и подразделения, които всъщност влязоха в президентството през лятото. От световните теми, които следя в денят, спомняте ли си колко дълго време Путин не поздравяваше Джо Байден за избирането му за президент? Ясно беше защо Кремъл не харесва демократа, но днес дойде и доказателството. Разсекретен беше доклад на американското разузнаване, според който доклад лично руският президент е разпоредил Москва да води дезинформационна кампания срещу Байден, за да бъдат дадени шансове на Тръмп. Разбира се, Кремъл отрече, но вероятно Вашингтон ще въведе санкции срещу режима на Путин, защото държавният секретар Блинкен каза, че Путин ще си плати за това, което пък един от депутатите в думата разчете така. Атаката срещу нашия президент е атака срещу нашата страна, а самия виждате го президент Байден в интервю за ABC. Се съгласи с думите на водещия, който го попита, убиец ли е Путин. Реакцията беше мълниеносна от Москва и дори някои коментатори се питат дали не сме в навечерието на нова студена война между Съединените щати и Русия. Особено, позволявам се още едно изречение, особено интересни бяха думите на Байден пред ABC. Познавам много добре Путин и той мен ме познава. И когато го гледах в очите му казах, знаем се, нали? Затова ще говорим в петък в специален анализ и за външнополитическите елементи на българските партии. Затова ще говорим в петък с Весела Чернева от Европейския съвет за външна политика. Две думи за времето сега. Стани защитник на честните и свободни избори. Национална кампания Ти броиш. Търсим теб. Запиши се днес. 17% отстъпка за Kia Ceed, точно от това имах нужда. Впечатляващ дизайн, хибридни технологии, мощни двигатели, богато оборудване. Сега семейство Kia Ceed с гарантирана отстъпка от 17%, без ограничения в наличностите. All you need is Ceed. Две думи за времето на фона на кадри на живо от Брюш, Белгия. С поздрав към всички, които гледате денят на живо и на запис в България, да кажа, че в България през нощта и утре ще преобладава облачно време. На много места все още ще има слаби превалявания от дъжд, но след обяд временно те ще спрат. По високите полета на Западна България и на Предбалкана ще превалява сняг, който през деня на много места ще преминава в дъжд и ще спре. Тази нощ минимални температури между минус 1 и 4 градуса.
а утре през деня максималните температури ще бъдат между 4 и 9 градуса. Стани защитник на честните и свободни избори. Национална кампания Ти броиш. Търсим теб. Запиши се днес. 17% отстъпка за Kia Ceed. Точно от това имах нужда. Впечатляващ дизайн, хибридни технологии, мощни двигатели, богато оборудване. Сега семейство Kia Ceed с гарантирана отстъпка от 17%. Без ограничения в наличностите. All you need is Ceed. Ето за секунди какво е състоянието на чистотата на въздуха в София на живо от сайта airsofia.info. Виждате ли на тази карта, вече отбелязват от Air Sofia вятъра, движението на въздушните маси. В момента те са от запад на изток, което обяснява защо въздуха в София е сравнително чист.